ще ни стигне. Да. Сега, аз искам да ви представя, като става въпрос за храна, искам да ви представя един човек, който чисто физически изглежда дори заплашително така, но когато започне да говори за храна и като каже за черното пиперче, за солчицата, за божествения бульон, който е направил. Ути Бъчваров, естествено. Ути Бъчваров, който ще ни говори за много прелюбопитни неща, както би казал Криси Патрашкова. Благодаря, Юли. Има ли някое ястие, без което българина не може, или подправка, без която не може? Подправката, без която все още, слава Богу, българина не може, се казва свинско. И не трябва да се притесняваме, че го обичаме. Не трябва да налагаме на децата ни в детските градини, че видите и свинското е вредно и че има няколко изтрещели майки, които дали пропагандират сурворятство, неядане на едно или на друго. Смятам, че особено в държавните детски градини, частите да правят каквото си пожелаят. Децата трябва да дадат разнообразна, вкусна храна. Може ли все още да се намерят качествени продукти в България? Да, храната от село е по-различна. Едно нормално пиле, гледано в един двор, някое теле, което сте си разделили с някои приятели, както се правише и едно време. Това е една прекрасна храна. Ще изчезнат ли рецептите, предавани от поколение на поколение заради всички кулинарни блогове, телевизионни формати, кулинарни, хилядите рецепти в интернет? Много е разсейващо това нещо, много е, пак казвам, объркащо, защото едните казват, цитирам, пълните чушки, например, едните специалисти казват, че отдолу връчетата на чучките трябва, като се напълна, трябва да се отрежда, за да може сокчето, бульончето и сосът да циркулират нагоре-надолу. Майка ми казваше, глупости на търкалета, така и си за всичко вкусно чушката и тя трябва да бъде напълнена със собствен сос, за да може да стане още по-добра, а от парата и влагата, ориза ще не бълне и после сосът трябва да е вкусен. От друга страна, можеш да фанеш телефона си, да отидеш на село при твоята комшийка или при твоята баба или твоята леля и не да се мъчиш как го правиш, защото паметта е много илюзиорно нещо. Много бързо се изплъзва, особено, както казах, тази ежедневна динамика. Ти имаш, щакваш го с телефона, виждаш как го е направила и имаш този оригинал, уникален сам по себе си, защото това се е случило веднъж завинаги. Уникален момент на рецептите, особено когато са сготвени някъде на печка с дървца или в определен момент, носят този код на твоята памет. А мъжете или жените са по-добрите готвачи? Този вечен спор? Този спор е абсолютно безсмислен. Човек трябва да готви с идеята, че храната трябва да бъде споделена. Дори с идеята, че споделиш храната със самия себе си, е вече една отговорност. И когато го правиш това нещо не с досадата, за съжаление, домакините винаги съм казал, че особено жените са призвани да довеждат храната до онзи ежедневен нейн оцеляваш фактор, в който семейството идва, тропа с масата, мамо, кога ще ям, тати, давай, тук. И мъжете също се включват това, не ми е ризосалата, ракия не си ми сипа, той беше четвърти ден ям тия чушки, нали? Всеки се е сблъскал с това нещо. Така че, моля ви, и консуматори, и консумиращи, и готвещи, създайте някакви положителни взаимоотношения на това, кой готви, кой ние чините. Значи, имаше ли човек тук на панела или в студиото още, на който да не му се прияде, докато Ути обясняваше? Не, това си казахме с Криси. Да, е пълни чушки. Ей, сега тук някой да донесе. Слежа, направи пълни чушки. Не, половината са с отрязани крайчета, половината нормални, за да може да циркулира соса през цялата. Невероятна работа, но това, което той казва и което, за съжаление, аз не мога да се похваля, че съм опитвал в скоро време, е тая селска храна. Аз си спомням, някъде пътувах с колата и по радиото обяснявах, ма не си спомням къде беше, фестивал на супата от кокошка. И сто пъти казваха, че това е супа от кокошка, а не супа от пиле, което може да се вземете от магазина, което със сигурност има огромна разлика. Като кажеш пътувах, аз пък винаги като пътувам някъде, спирам и си купувам от хора, които си продават продукцията пред къщите, пред почти винаги. Не знам, някакси ми е много...
мило и сякаш да уважа това, което съм произвели. И разбира се, и вкусно, и различно. Винаги си купувам някакви. И мен ни се приядоха, ето, на всички ни се приядоха тези чушки, за които така сладкодумно той разказваше. Обаче е много прав. Аз не съм голяма никаква кулинарка, не съм и така, може би няма основание да говоря, обаче. Заради наистина всякакви модни моди в кулинарията. Заради така увлечението и залитането по какви ли не продукти, гурме, ясни. Няма лошо. Българина пътува, увеличава, обогатява своята кулинарна култура. Обаче наистина вече се загубват класическите рецепти за класическите български ястия. Дори някъде в ресторант, специализиран за такива, влизаш и идват готвачи и почват ти обяснява, ама ние сега сме го направили така. Някакъв друг проч. Непременно трябва да го изчанчиш, за да си по-модерен. Между другото, Криси, аз в Тайланд готвих предимно българска кухня. Искам да ви кажа, че момичетата, където се събирахме, страшно много харесваха от Мянмар, от Тайланд, харесваха мусака, пълнени чушки, боб. Ама наистина е толкова странно да видиш един тайландец, който си яде мусака. Как го правите? Много интересно. Но, и много интересно той, когато говореше за споделянето на храната, включително и да споделиш със себе си. Ама в това има философия. Нали? Първо звучи малко така, нали, да споделиш със себе си храната. Обаче, като се замислиш, и това идва точно от това, което ви преди малко казах по повод на Нома. Наистина храната, когато я готвиш, приготвяш с идеята, че примерно ние ще седнем, аз ще споделя с теб, ти ще ме питаш нещо, ще ни дойдат някакви идеи в главата. Дори когато сам си ядеш, и си казваш, мето аз така я направих, за да ми е добре, за да може би почерпя гости, които ще дойдат след малко. Храната наистина трябва да я приготвиш с идеята, че ще споделиш. Дори с любов трябва да го правиш. Дори самия ритуал по храненето показва много неща за характер на човек. Например, не знам дали сте забелязали, аз винаги го гледам това нещо, като седнем в ресторант и сме си поръчали, примерно идват твоето ястие на Криси, моето не идва. Има хора, които ще ме изчакат, за да ядем заедно. Да. Има такива, които започват. И това за мен е много показателно. Нали, когато остане едно последно парченце от десерта, вие сте двама, ти ако го дадеш великодушно, другия човек от среща, значи си пич. Това е вече възпитание, Жора. И също много го подкрепям по повод на свинското месо. Човека подкрепи свинското месо. Това е най-вкусното месо. Ма не, има толкова много така модерни хора, които едва ли няко кажеш, че ядеш свинско и си много назадничав. Подкрепа на твоите думи, аз също смятам, че трябва особено на децата подрастващите да им се предлага абсолютно всичко. Майка ми има езиков център и на обяд децата си вадят кутиите. Едно от тях е с родители строги, вегани, нали... Просто кутията му постоянно пълна с някакви тревички, морковчета и така нататък. Преди COVID децата обичат да си ядат и да си шерват, да си споделят храната. Никой не искаше да си сподели храната с това дете, а то гледаше толкова жално и майка ми се призна, че са му давали малко месце от тук от там, защото то самото иска. Нужда. Така че ако обърнем внимание на това, нека в някакъв по-късен етап хората сами за себе си да взимат такива решения. Смятам, че е по-правилно, отколкото да му налагаш. Казваш на дете нещо, което иска. Боян отскоро откри магията на пицата и срам. Той последните няколко дни, като спи при мене, той се събужда с пица, като някой италианец. И подозирам, че постоянно е пица-пица у вас. Сега не мога да... Може би ни гледат, не мога да кажа. Аз пък да кажа, Жоре, в подкрепа на сина ти, сега в Италия всички ядат пица от сутрин до вечер. Ама дебели хора не видях. Не е толкова вредно да ядеш пица. Онзи ден го взех, исках да му сготвя нещо и той в колата, тате, купаме пица. Еми да, ще купиш. Е, какво толкова? Откакто сме тръгнали, ще трябва да вкарам сега въпрос за храна в куиза. Ще има ли? Еми ще вкарам, защото вие само за храна тук. Почнахме, реших ще вкарам преди малко за изкуство, защото на Криси, нали, няма да повтарям това, което ти каза. Ще вкарам за художници, обаче сяпа и за храна трябва да помена целия квиз. За храна. С дегустация. Нещо може да има такива въпроси следващия път, които не само да четем, а нещо да виждате, да опитате да... Добре. Не. Давайте сега рекламата. Днес квизът е много интересен.